Стоил Цицелков, политически анализатор и европейски наблюдател на изборите в Южна Америка, е при нас в студиото. Днес ще коментираме 100-те дни от управлението на Хавиер Милей в Аржентина, разследванията срещу бившия бразилски президент Жаир Болсонаро и протестите заради недостига на храна и енергия в Куба. Привет! Радвам се да се видим в студиото на живо. Здравей! Ясно, Василен. Първо към темата за Хавиер Милей. На фона на увеличаващата се бедност, но пък в същото време постепенно намаляваща инфлация, първите 100 дни от управлението на Милей вдъхват както поводи за надежда, така и за известно безпокойство. Какво успя и какво не успя да постигне в тези 100 дни? Със сигурност успя до някаква степен да върне доверието на света в Аржентина, защото според повечето икономисти, анализатори и наблюдатели, тези мерки, които той за сега е успял да въведе, да предприеме, са позитивни, са необходимите за Аржентина стъпки, които трябва да се извърват, някои от тях. Той, знаеме, даде така силно на заден ход с неговото обещание да въведе долар, да затвори Централна банка, вече не говори за това. Ние го предвидихме. По-скоро интересно какво не успя да постигне и какво няма да успее да постигне, поне за сега изглежда. А това са тези гръмки 366 промени законови, за които обяви, плюс един, той го нарече омнибус на български, как да кажем, всеобхващащ така друга мярка от закони, като иска да промени даже изборния закон, начина за прилагане на наказания, за лишаване от свобода, за собственост на гражданите, за частна собственост. Тоест, страшно много неща, които той иска да промени, само че те бяха, така да кажем, силно урязани в различните нива на управление в Конгреса и в Сената. Непробиваема ли е тази опозиция, която той има в Конгреса и в Сената, тъй като имаше намерение да ги заобикаля по някакъв начин с директни декрети президентски и по този начин налагане на необходимото законодателство, но изглежда не се получи по този начин. Той го прави. За да върнем хронологията, какво се случи на 20 декември, той вече издаде някакви такива декрети, само че много малко след това те съдът ги на януари, около края на януари, съдът каза, че много тези мерки той не може да приложи. И за да не сме голословни, ще кажем с какво става дума. Той, например, разреши на работодателите да уволняват свой служител за това, че участва в протест. Уряза здравни помощи, уряза много всякакви социални придобивки. Уволни 5000 човека администрация. Намали наполовина министерствата. Тоест, наистина, резачката, за която, нали, обещаваше, с която ходеше по митингите, с която спечели тази популярност, този тежък популист, доколкото може той я налага. Но той изчерпва възможността на своите президентски възможности и затова е едно от нещата, които той беше предложил в тези омнибус мерки, които бяха наистина един огромен пакет от закони. Той удобно беше скрил един закон, според който да промени самата партийна система в страната, както и да има повече фискална власт за самия президент до 25-та година. Mm-hmm. Но това, което той направи, приведе цената на песото до тази, която е. Ние с вас говорихме, че има една официална, само че песо на такива цени не се търгува, то не съществува, няма залежи в банката, няма наличности, така че това, което той направи, извади на бял свят реалността. Така че това доведе до рекордно ниска инфлация. Ние очаквахме 15%. Тя доскоро беше на годишна база 275%, знаем, в Бразилия. Януари беше в Аржентина, прощавайте. Януари беше отново трицифрена, докато сега е 13%. 13%, това е стойността на месечна база обаче и тя намалява наистина от около 20 и нещо през декември до 15 през януари, сега 13 за февруари. Годишната остава все още трицифрена, но надеждите на месечна база, които се появяват като тенденции, наистина изглежда показват, че вече има някакъв ефект от мерките, които е предприел. Интересен е въпрос обаче дали това се усеща по някакъв начин от гражданите и дали подкрепата към него остава висока. Усеща се от гражданите и се усеща много тежко. Те са гладни. В Аржентина все по-малко хора могат да си позволят обикновени неща. Мобилни услуги сега най-много страдат. Всъщност това е едно от неговите големи предложения. Беше за приватизация на най-големите медии, на мобилни оператори, на YPF, голямата им петролна компания, на авиокомпания, Аеролинеас Аржентинас, на голямата им сателитна аржентинска Арсат.
Подкрепата за сега е около 44,6 според последни данни. Тоест пада, но е висока. Няма политик с толкова високо. Просто трябва отново да напомним, Аржентина все още управляват конституцията си от 19 век. Тя от 83-та беше управлявана винаги от киршенисти-петронисти. Известния, нали... Да. Те имат една така известна, нали, говорят винаги за третия път между социализма и капитализма. Те имат петронистския трети път, който обаче е един доста авторитарен социализъм, който самата Аржентина е много уморена. Така че смятам, че Болсонаро ще се ползва... Милей. Прощайте. Милей ще се ползва, още известно време с доверието на аржентинците. Не с такова доверие, обаче се ползва Болсонаро. Може би грешката с името до някъде ни води към следващата тема, защото бившият бразилски президент е обект на няколко разследвания, след като вече не е част от властта в Бразилия, но напоследък едно от тях е особено интересно за международните медии. Става въпрос за разследване за това дали Болсонаро е фалшифицирал сертификата си за вакцинация срещу COVID-19 преди да пътува до Съединените щати. Какви по-конкретно са съмненията и обвиненията към него по този казус? Те са много конкретни. Те вече, както казвате, има страшно много обвинения. Те валят срещу него. Очакванията са, може да кажем конкретно, че някъде юни той би могъл да влезе в затвора. Реалистично. Много обвинения. Просто това е първото, по което успяха да съберат достатъчно данни, за да го арестуват. Случая се развива в момента, докато говориме. Той в момента търси международна някаква подкрепа чрез партньори в други държави, така че ние помним, той вече веднъж беше в изгнание, върна се, каза, че не го е страх от никакви дела. Но това по-скоро е върха на айсберга. Просто е причина той да бъде подведен под някаква отговорност, да бъде задържан. Да припомним, паспорта му беше отнет по-рано, мисля, че януари месец му го отнеха, така че той вече не можеше да напуска държавата. Така че срещу него се водят много тежки разследвания, като най-тежките са за организацията на този метеж, който се случи в столицата Бразилия по време на когато Лула стъпи в длъжност, за което той твърди, че няма нищо общо. Но това, което е ново от американските така служби, знаеме, вече има така, се чува и конкретни обвинения, че е имал план да остане на власт с сила и ако загуби изборите 22-ра година. И затова говори един негов бивш така, генерал. Аз някак си бях записал името му, но често казвам, не мога да го намеря. Тоест, той е търсил военна подкрепа преди все още да станат ясни резултатите от изборите и избирането на Лула. Ако се случи така, че не бъде преизбран, да получи някаква подкрепа от военните и евентуален преврат или препятстване на встъпването в длъжност на законно избрание президент. Сега, нали, спекулираме, нищо не се е случило, не може да знаем. Но така звучи, така е представено, да, че се готви някакъв вид военен преврат и насилствено оставане по един или друг начин на този режим десен на 68 годишния днес Жир Болсонаро. По-интересно, че то обвинение е за по-екзотични престъпления, като например внасянето на два комплекта диаманти, докато е президент. Защото, честно казвам, това с COVID е малко. Знаете, всичките официални лица, ако си спомним, по време на COVID-кризата бяха изключени от необходимостта да представят сертификат и президентите не така взимаха своите решения на отделно. Ните държави. Беше споразумение между двете държави, дали ще приемат един гост или не. Така че по-скоро не смятам. Но това, например, обвинение, че се присвоил подарък за тези диаманти. Също сега синът му, той също се казва Жаир Болсонаро, Жаир Ренан Болсонаро е той. Също в момента е разследван от прокуратурата на Бразилия за укриване за пране на пари и укриване на... Интересно е обаче дали все пак със своите медийни изяви и изобщо появата си в публичното пространство Болсонаро продължава да има някакво влияние върху политиката в Бразилия. Разбира се, Болсонаро не е спрял да води своята кампания, даже сега подкрепи кандидат за кмет. Той е много известен, да си го представят гражданите. Ние всички знаем тази известна футболна тениска на Бразилия, жълтата. Тя е най-разпознаваемия символ на неговите така фенове. Така че, разбира се, такъв вид политика, такъв вид мисленето виждаме, то е много близък като говорене с Милей. В момента управляват в Аржентина. Ние винаги сме казвали, че тези две държави върват много близко като интереси, като развитие, така че може да очакваме, че ако не е самият Болсонаро, изглежда, че той ще има проблеми с съда още дълго време, то подобен профил, политик с подобен профил ще играе, още дълго време ще играе роля в бразилската политика.
Има ли някакви рискове пред управлението на Лула и на фона на тази популярност, която все още се поддържа сред част от избирателите на Болсонаро? Да, със сигурност. Основно е, че Лула не се справя така добре с нещата, които обещал. Особено когато говорим за опазване на околна среда, за спиране на сечите, на обезлесяването в Амазония. Той така повече обещава, отколкото всъщност се случва на място. И това вече е видимо, защото е видимо и със сателит, че голямото обезлесяване продължава, че нали, това, за което той действително, когато влезе в длъжност, имаше едно моментно 100% спиране на всякаква сечи дейности, но полека-лека тези незаконни дейности успяват да продължат. Трудно успява да приложи властта си, искам да кажа. Към още една доста интересна тема и може би такава, която рядко се случва да бъде коментирана. Стотици кубинци излязоха по улиците в много рядка форма на протест в островната държава срещу недостига на храна и на енергия. Прекъсването на електрозахранването в някои части на страната продължава с часове, дори в някои случаи до 12-14 часа. Протестите така се породиха през уикенда, след това бързо затихнаха, но какво като цяло ни показват тези протестни действия? Показва ни едно ново поколение кубинци. Някои от тях са така млади хора, мога да кажа, моите години и много по-млади, които, въпреки че са родени и родителите им са родени, са живели единствено и само в този режим, в този вид управление, вече, предполагам, благодарение на информацията, на технологиите, те не приемат да продължат да живеят по този начин. Но това, което действително изкара хората, е буквално глад, за съжаление. Гладни са, няма храна. Така мои близки, много и така познати, съвсем скоро бяха в посещават Куба и там действително дори за туристите е трудно да се осигури храна. Няма доставки, както България, си спомняме кризата просто. Тежко е, но от няколко седмици ситуацията е непоносима заради липсата на ток, заради това, че Куба в този момент и удари един много тежък циклон. Така унищожителен и това унищожи и малкото запаси на хората. Представете си държава, в която храната така или на че вече е проблем и основен разход перо на всяко едно домакинство, когато ти спре хладилника за 18 часа ти на 40 градуса чеха ти фактически оставаш гладен. Така че вярвам, че може би това е така, виждаме началото на една истинска промяна в Куба, каквато знаем анализаторите от много отдавна очакват. Отдавна смятаме, че продължаването на това утреляво, така утопично управление не може да продължи безкрайно. Как ще реагира обаче правителството на надигането на такъв тип гласове? Те вече ги така. Куба протестите са напълно забранени. Това не е свободна на страна. Съжалявам, се смея, без да ми е смешно, нервно. Така е, много е тежко. Правителството със сигурност вече репресира организаторите и участващите в тези протести. Имаме информация такава от медиите. Но според мен това по-скоро ще засили протестите. Когато една идея е толкова назряла, когато и дойде момента, тя много трудно ще я спрат. Съединените щати също бяха намесени в тези протести. Според правителството в Куба, терористи, базирани в Майами, подстрекават населението. Ама разбира се, какво е основанието за тези обвинения? Как реагираха Съединените щати? Според мен няма никакво основание. Това са какви терористи? Това са кубинци, които са избягали от този изключително рестриктивен режим. Намерили са по-добър живот и в момента така, чрез информация, чрез това, че изпращат мобилни телефони, ако щете, защото в Куба дори това е дефицит на стока, помагат на обществото да узрее, да осъзнае какво е добро за него. И разбира се, правителството, те живеят в тази ос все още, на онази студена война, в която има добри, лоши шпиони, някой, който и острова на свободата. Наистина вярвам, че тази приказка не може да продължи безкрайно. Тази вълна, която евентуално се надига в Куба, показва ли ни някаква по-широка картина в Карибския регион? И можем ли да търсим и паралели с случващото се и в Хаити, и в други държави в регион? За съжаление, да. Карибския регион в момента е изправен през безпрецедентна криза. Тя е в голяма степен заради това, че традиционни партньори, основно САЩ, са се отдръпнали.
Също така Китай, поради своите вътрешни проблеми, не е това, което беше за много държавите от региона. Действително, повечето анализатори очакваме това, което се случи в Хаити, за съжаление, да се отрази на съседна Доминиканска република, което без съмнение ще се отрази на Бахамите. То вече се отразява на туризма. Хондура, знаем, е в сериозна криза. Така че то вече се случва, за съжаление. Въпросът е дали може да се овладее, защото в момента там говорим за липса на авторитети. И имаме само един Букеле, който пък е изключително крайно авторитарен, който е така добър пример от Ел Салвадор. Увеличава ли се мигрантския натиск към Съединените щати на фона на всички тези процеси и как могат те да го овладеят? Защото вече има една огромна мигрантска криза, свързана с Мексико и Венецуела. Увеличава се, опитите се засилват, начините. За съжаление, САЩ, ние говорихме, има тази политика за тези изнесени центрове, където регистрират хора, които общо взето им продават надежда. Това е просто опит да се забави, опит всъщност да не се случи до голяма степен тази миграция. Така че, за съжаление, тези политики не работят. Строенето на стени също знаем, че не работи. Когато хората търсят по-добър живот, те са готови на всичко. Даже говорихме да преминават тези най-опасни части на Централна Америка, където смъртността е изключително висока срещу тези, които преминават. Но това не е спряло. Всъщност се засилва и сега, когато времето го позволява, очакваме да... Влияе се по-скоро от природни фактори, искам да кажа, отколкото от възможностите на едно или друго правителство да ограничи желанието на хората да търсят реализация и по-добър живот. Много благодаря, Стоил, за този коментар, за трите важни теми от региона на Латинска Америка.